Волеизявление на човека, афидевит, удостоверение, обявление за наличието ми измежду живите човеци. От жив мъж със собствено име Ивайло, син на Георги, от родовете Генчеви и Катреви, от други неизвестни за мен български славни родове. Правови статус, жив човек, суверен, народ, власт по конституция. Аз, вечно живата божествена душа, проявена в тялото на мъж с име Ивайло, от родова линия по баща Генчев, съм мъж от плът и кръв и кости, с дух и душа, съвест, съзнание, ум и разум. Създаден съм по воля и подобие на Твореца и между нас няма посредници. Наследник съм на моите деди, наследници на тази земя България, и упражнявам цялата власт на суверен, дадена ми от Твореца, по вселенските кони. По волята на Твореца съм свободен, от задължения пред всякакви личности, лица, персони, физически и юридически лица, корпорации и други образования и същности, и оказвам, че притежавам всички известни права и свободи на жив и свободен човек и суверен мъж Ивайло на земята. Известявам, че както преди, така и сега аз съм жив и от деня на моето раждане нито за момент не съм губил безвест нито на сушата, нито на морето. Отхвърлям, анулирам, отричам всички договори и оферти, сключени по-рано от мен, както и тези сключени по умолчание и чрез измама, с изключение на изгодните за мен. С това волеизявление снемам, отхвърлям и анулирам всички дадени от мен клетви и разтрогвам всички договори, подписани от мен със скрита информация и знания, въвеждайки ме в заблуждение. Личната карта не може да се счита за договор, тъй като скрито от мен в нея е вмъкнато съдържание или структура на юридическо лице, изписано с главни букви, фамилия, име, бащино, както се изписват фирми. Аз, жив човек, мъж, Ивайло, не се разпознавам в тези документи. Този факт на превръщането ми в частна форма е скрит от мен, а моят подпис върху личната карта е придобит с измама. Поради това личната карта е само фикция и няма силата на договор. Уведомявам, че ще използвам личната карта само ако е в моя полза и изгода. Аз, жив човек, мъж Ивайло, живороден в 6 юни 1985 лито на територията на България, земята, народност българин, вечно живата божествена душа, проявена в тялото на жив човек от плът и кръв, кости, дух, съвест, съзнание, ум и разум. Жив мъж, суверен с име Ивайло, самоучредител и бенефициер, изгодополучател на персоната, гражданина, физическото лице, юридическото лице, господин, правната фикция Ивайло Георгиев Генчев. И аз мога да задействам от мое име и в моя полза тази персона, гражданин, физическо лице, юридическо лице, господин, правна фикция, само тогава, когато е изгодно на мен и е нужно за моя полза. Всяко движимо и недвижимо имущество, регистрирано до сега или в бъдеще на персоната, гражданин, на физическо лице, юридическо лице, господин, правната фикция Ивайло Георгиев Генчев, с ЕГН, принадлежи на мен, жив и свободен човек, суверен мъж Ивайло. Не се нуждае от вашето опекунство върху мен, моето здраве, моето семейство, моето имущество, всички мои активи. Творецът ме е надарил по право всичко при моето раждане. Творецът дарява на всички при раждането ресурси и земя.
разпределени поравно. Властта, дадена ми от Твореца, упражнявам непосредствено по нравственост, съвест, с чест, достоинство, доблест и справедливост, чрез заповеди по въпросите, касаещи мои неотменни права и свободи по рождение, както и свързани с правата и свободите на моето семейство. Заповедите, дадени от мен, се изпълняват незабавно от физически и юридически лица, фирми, корпорации, държавни органи и други подобни правни образования и фикции. При неизпълнението им ми се дължи компенсация за нанесените загуби от всякакъв характер, за най-скъпия и невъзстановим ресурс – времето, в размер на сума, определена от мен в зависимост от дадения момент и степента на инфлацията. Оставям за себе си правото да променя единиците за обезвъзмездяване за една минута време. Известявам, че за да се изисква предоставянето на лична карта от мен, удостоверяваща персоната Ивайло Георгиев Генчев, е нужно да ми бъдат предоставен документ за боравене с лични данни от длъжностно лице, служебно лице, което изисква лична карта. Служебното лице, което иска лична карта за проверка, няма право да я предоставя на трети лица или друга страна. Взаимоотношенията с частни организации се уреждат по силата на офертно-акцентните отношения и договореното право с единственият закон. Аз, жив човек, мъж Ивайло, известявам, че ще използвам за идентификация мой авторски документ с авторски автограф или пръстов отпечатък от палец на дясната ми ръка. Те са мой авторски идентификатор и служат за самоидентификация и моя интелектуална собственост, както и тази на личната карта. Забранявам използването на моите лични данни, моето изображение, плодовете на моя труд, а също и всички данни, пряко или косвено касаещи мен и живота, здравето ми, без изричното ми писмено разрешение. Известявам, че частните корпорации нямат право да заместват държавата, да притежават репресивни органи на държавната власт и да изискват каквото и да е подчинение от мен, без подписването на осъзнат договор от двете страни. Аз мога да използвам това волеизявление винаги и на всички места, където и когато ми е нужно. Даденото волеизявление е съставено, написано и автографирано собственоръчно от мен и също с моя интелектуална собственост, както и моят автограф. Забранявам копирането и обработката на данните без моето съгласие, а също така и принуждаването към даване на такова съгласие. Право на тълкуване на даденото волеизявление остава само за автора. За мен вечно живата душа, проявена в тялото на жив човек, мъж Ивайло. Нищо от написаното в настоящото волеизявление не може да бъде използвано срещу мен на моето минало, настоящо и бъдеще. Притежавам неотменни божествени свободи, съучредител и бенефициер съм на правната фикция Ивайло Георгиев Генчев. За всяко посегателство или негативно действие срещу мен и моето семейство, приятели, както и всички божествени души, са в сила вселенските космически кони. Настоящото волеизявление, освен в писмен вид, е публикувано официално със свободен достъп в видео, платформи и социалните мрежи. Настоящото волеизявление е да послужи на мен пред всички организации, корпорации, юридически лица, физически лица, длъжностни и служебни лица. Уведомен един, уведомени всички. Всички права и свободи запазени. Волеизявлението е официално и ретроактивно. Настоящето волеизявление написах на 13 август 2024 година. Бъдете благословени!